Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Аз съм Георги Харизанов, вие сте с Имате думата. Предаването за анализи и политически коментари, вашият един час в ефира на вашата телевизия, където и днес ще продължим с разнищването на предизборните размисли и страсти, на предизборните програми на партиите, на предизборните кампании на партиите и на това каква част от всичко, което се изговаря и ви се обяснява от основните политически сили, които имат реален шанс от утре да управляват и вашия живот, на всички, които ни гледате, каква част от това е истина и каква част от него е откровенна злоупотреба, лъжа и пропаганда, тъй като и аз много обичам да чета и много обичам хората, които четат. Съм поканил събеседник, който е изключително пристрастен към изучаването на документалната част от българската история, който е изключително пристрастен към познаването на документалната страна на българският преход. И хубавото в такива разговори е, че основната тежест в тях са фактите. Основната тежест на тези разговори предават фактите, а не измислиците, откровенните лъжи и завуалираните полуистини, които станаха някакси толкова модерни напоследък в политическото говорене. Затова преминаваме директно към днешния разговор с политолога Антон Тодоров, кандидат за народен представител ГЕРБ. Здравейте и добре дошъл, господин Тодоров. Добър ден, благодаря за поканата. Чуда се откъде да започна. Нещата са толкова много, че наистина се чуди откъде да започна. Още от избирането на Корнелия Нинова за председател на Българската социалистическа партия се наложи един стил на хвърляне на едни бомби. Кратко време след това стана ясно, че те са изпразнени от съдържание, но въпреки това социологическите проучвания, резултатите от президентските избори, социологическите проучвания след това показаха, че очевидно те се харесват на някаква част от българското общество. Каква е мотивацията в избирателите да припознават за лидер и за потенциален, а и според тях, според част от тях удачен бъдеш премиер на България, човек, който общо взето всичко, което каже, меко казано спорно, а огромна част от нещата са откровенна лъжа. Мога да изброя на бързо хронологията. Щяха да изчезнат 19 милиарда европейски пари. Бяха изчезнали 1,2 милиарда по програмата за развитие на селските райони и Десислава Танева показа по-тежно. Срещите с Решетников. Не била участвала никога в приватизации. Не си била приватизирала фирма Техноимпекс. Те са толкова много нещата, че аз наистина вече почнах да им изпускам бройката, но каква би била мотивацията на някой да каже, тази жена става за премиер, тя ще е един добър премиер на България? Добре казахте, за някой. За някой мотивацията може да е една. За втори, трети да е друга. За четвърти мотивацията да е гласуване на пук на това, че ГЕРБ са управлявали два мандата. За пети мотивацията може да е поради това, че няма пълнотата на цялата информация. Аз ще се опитам да отговоря на повечето от тези хора с това, което ще кажа в момента. Корнелия Нинова и нейната партия получава известен бонус от това, че Румен Радев беше избран за президент. Избора на Румен Радев за президент не беше до голяма степен рационален избор. Там имаше цяла колода от причини. Част от тях и грешки на ГЕРБ, част от тях грешки в кампанията. Много бяха съчетанията. Според мен много хора забравят ролята на референдума. Също референдума изиграва такава роля. Според мен за друга част от хората това, че един политик лъже, не е непременно лошо. За трети на тези хора не знам какво да им обясня. Ако те не смятат, че един политик трябва да говори истината и са склонни да приемат лъжата в неговите твърдения и позиции, за мен това е много зле за тези хора. Те ще бъдат разочаровани за пореден път. Третите, които нямат информация, е добре да им обясняваме по-дълго и в по-голям мащаб документалната истина за нейните лъжи. Казах ти за Решетников. Особено се блазня да припомня случая с три изречения, тъй като бях първия, който в едно друго предаване казах, че тя е имала такава среща.
Първоначално... Едно друго предаване. Нашия колега Георги Коритаров, човек, да, който разработи, да, темата. Аз присъствах на неговия разговор на живо в ефир с... Еми, аз намерих телефона на Решетников. Жоро Коритаров си направи интервюто. Но седмица преди Решетников една телевизия Царград да признае, че е имал такава среща, по-скоро да обяви, да заяви, да осветли, аз го казах, имах такава информация по мои си канали. Какво каза тогава Корнелия Нинова? Първо каза, такава среща не е имала, не е имало, аз този човек не го познавам. След това имаше откат назад. Да, това имаше, е такава среща, имаше такава среща. Ами явно там нещата се предават, как го беше казал Кутев, по полов път, случая при тях. Не е по полов път, но е по някакъв друг, въздушно капков път, вероятно. След това тя каза, че познава този човек, ама не е имало среща. Третата позиция беше, да, имаше такава среща, но не сме говорили за президента. И накрая вече излезе Венци Стефанов и каза... Четвъртата беше, да, имаше такава среща, говорихме за президента, но аз му казах коя е кандидатурата, а не, че той ми е одобрявал. Защото аз преди това я бях обявила. От тази гледна точка да кажем кога Корнелия Нинова казва истината и кога си позволява да казва неистини и откровенни лъжи, е въпрос на предизвикателство, което аз съм поел. Виждам, че и вие го правите, и други хора също. Що се отнася до казуса Техноимпекс? Много държа да обясняваме непрекъснато този казус, защото той е сублимат, той е концентрат, той е концептуализация на това какво би правил един човек, в случая Корнелия Нинова, ако цъфне на върха на държавата. Какво би правил? Какво е правила 99-та година? Тя е участвала в най-мръсната приватизация. Не касова, не чрез търг, приватизацията РМД. Народният фулклор нарече тая приватизация разбойническо-ментърджийска приватизация. Без да влизам в много детайли, ще кажа някои от най-скандалните неща в нея. Приватизацията на Техноимпекс е пълно копия като модел на приватизацията на Каолин. С две думи. Ниска цена на съответния актив, в случая външно-търговско дружество. Плащане кеш 10%. Другите 90% разсрочени за 10 години, които никога не са плащани, както в случая и с Каолин. Неизпълнение на договора. В рамките на една година има три допълнителни споразумения, които руинират приватизационния договор и свалят инвестициите, които РМД-то, в което Корнелия Нинова има 37%, после 48% акции, свалят от 700 000 долара, колкото е инвестиционната програма, с което те печелят, нали, за да купят това дружество външно-търговско, на 300 000 долара. Тоест от 100% на 40%. Когато човек е правил подобни неща, когато е участвал в, пак казвам, най-мръсната приватизация по времето на управлението на Костов и ОДС, и когато днес се явява и казва, аз нямам участие в приватизация, нямам зависимости. БСП, тя имаше наглостта да каже в BTV преди 10 дни, БСП не е участвала в приватизации. Аз започвам ли с поменника за тия приватизации? Нямаме толкова време. Аз само един час е предаването, ние сме на 10-та минута. Мисля, че за 50 минути до никъде няма да стигнем с приватизация. Ако някой го беше направил от ГЕРБ това нещо, ако в ГЕРБ в изпълнителното бюро имаше половината бюро изпълнителни от олигарси, другата половина са милионери, има енергийни търговци, Жельо Бойчев, мисля, е човек, който не е така безразличен сега, към търговията с енергетика. Сега, за да сме докрай коректни, в изпълнителната комисия на ГЕРБ има хора, които по българските стандарти се водят богати. Заможни хора, примерно. Да речем, един Красимир Велчев е един заможен човек. Само че хронологията тук е обърната. Той е човек, който е бил държавен служител като всички до 89-та година. После си създава фирма. Тази фирма работи, налага се, успешна е. След което той си продава дяловете в нея в момента, в който решава да стане политик. Излиза от фирмата, продава си дяловете и се занимава само с политика. Да, съвсем... Докато Румен Овчаров цял живот се занимава само с политика и с чиновническа работа и изведнъж се настанява в мезонет 340 квадратни метра в Лозенец. Как става този фокус? Другия ми е ясен. Как става? Става като ти благодарят, примерно, от някои фирми, на които си правил услуга. Защото ако тук върнем пак топката към Корнелия Нинова, СРС-тата, които показват нейните разговори от пролета на 2007 година... Те са ми много любими, между другото. Те са истински, публична информация, да, има публична и на сайта на парламента, много интересно, да, четиво. Там се вижда, че тя се комуникира с един човек, Краси Фронтиера,
Той казва, че и дължи благодарност, ще и бъдат благодарни, мотивира явно по някакъв начин. Интересно е да погледнем публичната информация, каквато представлява декларацията имуществената на Корнелия Нинова. Там има много интересни, да ги наречем, жалони. 1999 година, когато тя участва в приватизацията на Техноимпекс, същата година се здобива с един огромен апартамент, ателие 125 квадрата, 20 квадрата гараж. 2004 година, когато започва да се продава акциите от Техноимпекс, купува още един апартамент. И 2005 година, тя вече, натрупвайки 48% от акциите, се отървава от цялото количество акции за 65 000 лева, има го в нейната декларация, и става заместник министър. Нека да не прозвучи много силно, но това, което тя прави 2007 година и заради което беше уволнена от нейния тогавашен премиер Станишев, съмненията за корупция, техните корени може да търсим 8 години назад. Баба ми имаше една такава приказка, Бог да я прости. Тръгни след бръмбъра и той ще те отведе на гюрето. Тръгни след Корнелия Нинова и ще акостираш или до някаква сделка неприятна, или ще стигнеш до някакви СРС-та, или до някаква непрозрачна материя, или пък ще стигнеш до някой олигарх, който е помогнал да композира подкрепа в БСП и да оглави БСП. Апропо, тук не им завиждам на хората от БСП, защото тези, които вземат важните решения там, не са от тази партия. Те не са леви. Аз съм разговарял с хора от БСП и те са ми казвали, че Корнелия Нинова не може да води ценностен разговор. За нея идеологическата, ценностната част от правенето на политиката е нещо, което отдавна е отхвърлило на страни. Абстрактно понятие. Абстрактно понятие за нея. Добре, това не е интересно. Но ако човек все пак иска да се хване за нещо, освен безпрецедентната в историята на Българската социалистическа партия, безспорно, победа срещу Михаил Миков за лидерския пост, за какво друго би могъл да се хване човек, за да реши за себе си, имайки своите основания да гласува за социалистите, поради носталгични причини, поради добри спомени от едно време, поради геополитически, социалистически или каквито друго било виждания, политически убеждения, идеологии, на какво би могъл да стъпи? Защото хронологията е видна. Син приватизатор, Техноимпекс, оттам заместих министър изгонен заради корупционен скандал, заради което, между другото, Сергей Станишев получава похвали от говорителя на Европейската комисия. Той нарича уволнението на Корнелия Нинова правилна стъпка в борбата с корупцията, положителна стъпка в борбата с корупцията, е точният цитат. Служебно назначение борда на Пловдивския панаир, оттам превеждат парите на Хохегер, с които той доказано подкупва 6-цифрена сума. Доказ... 383 000 евро, ако трябва да сме точни, с които той доказано подкупва австрийски политици. Това е установено от австрийски. И си излежа присъдата, между другото. Дори. Излежа си присъдата човека. После влиза в парламента, избират Делян Пеевски за шеф на ДАНС, най-дългите безпрецедентни протести в новата история на България. В смисъл, на какво може да се стъпи, ако човек иска да се успокои, да каже, абе, не е идеално зле положението? Нямам представа. Мога да го обясня последния начин. Идването на БСП на власт винаги представлява идване на власт на утопията. Тези хора умеят, владеят, аз ги наричам ловци на души. Това, което е конкурентно предимство на БСП, е, че те са перфектни ловци на души. Те могат да създават въображаем свят, въображаеми решения, с които хората си попълват мисловните модели. Нека да изясним накратко, че човешкото мислене само по себе си представлява моделно мислене. Хората мислим в модели, създаваме модел за нещо и ти е лесно, когато говориш по дадена тема, се пресяга човека от рафта и се взема конкретния модел. БСП умее да управлява мисловните модели на големи групи хора. Как го управлява? Като използва пороците на хората. Не случайно, когато те започнат да практикуват властта, аз не рядко казвам, че БСП могат от време на време да спечелят властта, но не могат да управляват. Тоест, утопията печели властта, но влизайки в реалното управление, те се провалят поради невъзможността да провеждат ефективни и съобразени с човешкия характер политики. Най-голямото несъвършенство, най-големия недостатък на социалистическите, на левите политики е, че те са в хронична вражда с човешката природа. Те искат да преправят хората, а не впрегват човешките пороци и недостатъци да работят за интересите на отделните хора. В крайна сметка в България има няколко вида, не само, че има отявлен и устойчив в годините на прехода ляв вод, а има и няколко вида мотивация за левия вод, която има своята
историческа и логическа обосновка. От една страна стои носталгичния вод, който е свързан с положителните спомени от тези години на ужасно много хора. Човешката психика, знаете, има свойството да... изгражда модел, да. Изгражда модел, да залага на позитивното. Има много хора, за които имат изцяло положителни спомени от тези години. Има такива хора. Това е безспорен факт. Има носталгичен вод, има проевропейски социалистически вод. Знаете, лявата вълна от последните години, това, че Сергей Станишев е председател на ПЕС, това, което се случи в Гърция, това, което беше на път да се случи в Испания. И има, зараждащо се все повече, ново глобално ляво. Борислав Цеков и Иво Инджов от Института за модерна политика се опитват да развиват тези идеи тук. Това е лявото на Бърни Сандърс. Това е прогресивното ляво. Това е новото ляво, което действително си поставя за цел битка с седрия капитал и по-справедливо разпределение на средствата, но не чрез изземването им от хората и държавата да ги преразпределя, а създаване на държавни механизми, които да създадат по-справедливо разпределение на средствата между хората и между пазарните субекти. Има доста видове ляво, които хората биха могли да подкрепят и поради това, че има един голям субект в ляво, логичното е гласът да отиде там. Аз съм категоричен, непоправим и бих казал краен критик на лявото и като идеология, и като практика във всичките му измерения. Ако човек погледне философията на Бърни Сандърс, ако погледне двата мандата на бившия вече президент Обама, ще види, че там става дума за едно и също нещо. Тези хора не практикуват това, което проповядват. Тоест, те искат да направят, най-общо казано, рай на земята, да поправят човешкия недостатък чрез усилията на активните хора. Това е най-голямото несъвършенство на лявото. Не разбирам защо хората, които гласуват за лявото, не поискат да практикуват левите лидери и в България, и извън България по света, политиките, които проповядват. Защо трябва да правят леви политики с нашите пари, а не правят леви политики? Например, един Георги Гергов не открие една социална кухня, която да финансира с 10 или 15 хиляди на месец, това е бълха го хапала него, с 10 хиляди лева ти можеш да нахраниш няколко хиляди души всеки ден в рамките на един месец или с 15 хиляди. И правиш реална социална политика. Защо искат да вкарат нашите пари, на тези, които сме активното малцинство вече в България, защото България работи 1 200 000 300 000. Имаме 2 300 000 пенсионери, имаме около 1 милион неграмотни, имаме 950 хиляди инвалиди, страшен проблем, който между другото е резултат от леви политики, защото тия инвалиди се утроиха в рамките на 2001-2015 година. Ако навлезем в тая част, и тук много се радвам, че в програмата на ГЕРБ изрично е посочено, че има... Това е една тегава тема, но те са, да речем, че голяма част от тях, с извинения към всички останали, са се добавили само на хартия. Две трети, аз съм... За щастие. Да, аз имам информация, че дори... От човешка гледна точка, добре, че само на хартия. Дори в болниците има вземане на ТЕЛК решения при около 35-40% от лекарите. Тези хора си доставят някакъв доход чрез инвалидните пенсии и бонуси. А доскоро имаше възможност фирми, регистрирани на инвалиди, да печелят конкурс без значение какво предлагат, самия факт на появяването им, което беше върха на безобразието. Да, имаше такъв текст в Закона за обществените поръчки, че фирмите на хора точно с увреждания... Точно така и се народиха хиляди такива фирми и хора... Другите фирми си наеха и си регистрираха хора точно с увреждания така на книга. Тоест, всичко това е резултат от леви политики. Те залагат на едно гаделичкане, пак казвам, на човешките проблеми, утопични варианти за решаване на проблеми, пак казвам, характерологични, частни или пък групови. Много често ще видите в левите политики да заиграват с правата на малцинствата. Много често свръхпредставянето на някакъв проблем, било при етноси, било при сексуални малцинства, да бъде възкачвано от левите и те да го ползват в някаква степен като таран, с който пробиват в електорални общности, в които по принцип не могат да пробият. Ако обобщя, левите
проповядват сгрешени политики. Казано е в притчи Соломонови, десните пътища Господ наглежда, левите са развалени. Прозряно е още преди няколко хилядолетия. Обичам да цитирам тая мисъл, защото тя е център, сублимат на вярното, на right, на правилното, т.е. дори на английски right и означава и правилно, и дясно. На руски означава също. Т.е. лявото е някаква аберация. Червеното като цвят е някаква аберация. Фрейзер в своята златна клонка описва червеното като знака на смъртта, знака на заплахата. Червеното е нещо, което дава сигнал, не пипай там, опасно е. Тук обаче, като се говори за ляво и за социализъм, разговора неминуемо се персонифицира нещо, което на мен кой знае колко не ми харесва, защото първо не съм привърженик на гледането в чуждото канче, в чуждия джоб, в чуждата фирма, в чуждия бизнес или в който и да било. Второ, винаги ме вълнува повече нещо друго. В цял свят няма работещ социалистически модел. Има няколко прецедента. Един е Северна Корея, който предпочитам да не коментираме. Просто мисля, че няма смисъл. Доскоро другия прецедент беше Венецуела. Там в момента има опашки на колумбийската граница. Се опитват по няколко хиляди души дневно да прескочат до градата, да отидат да си купят някаква храна. Или туалетна хартия, която изчезна. Например, има интересната система в Китай, където политическата система е еднопартиен комунизъм, но икономическата система е тотален капитализъм, който дава своите резултати. Няколко стоти милиона души са излезли от прага на бедността през последните години там, откакто правителството разреши неравенството и разреши частната инициатива. И общо взето това е, има го и скандинавския модел, където има капитализъм, при който обаче държавата е толкова богата, благодарение на природни ресурси, благодарение на държавна уредба, на дълги години постоянен успех, че може да си позволи лукса да провежда социални политики. В цял свят модел е обърнат. Капитализъм, който довежда до това държавата да стане толкова развита и толкова богата, че да може да си позволи лукса да се погрижи за някой, който е болен, слаб, временно затруднен не по негова вина, а дори и такъв, който е временно затруднен по негова вина, просто не му се работи, но държавата казва, ей, всички останали толкова много свършиха през годините, че може да се погрижим и за теб. На какво разчита избирателя и как продължава да е жива изобщо легендата за възможната социална държава? При липсата на положителен пример, един в цял свят. Тя е възможна на базата на няколко неща. Едно от тях е непрекъснатото обговаряне, включително в телевизионни предавания в България, които придърпват вниманието на част от публиката към носталгични забежки, към носталгично представяне на практиките на тъй наречената Народна република България. В тази посока аз съм много лют критик на тези практики, на тези забежки, защото документалните основания, архивите, най-общо казано, не оставят никакъв шанс подобни носталгични тежнения да оцелеят, ако се сблъскат челно с документалната истина за онова време. Това е една много важна тема, за която ще продължим във втората част на предаването, тъй като включително и онзи дех чух много странни изявления, че абсолютното възнаграждение от 90-та година до сега било пораснало с 5%. Лично аз казвам, по-голяма щуротия не бях чувал много отдавна, но основателна ли е носталгията? Прави ли са носталгиците да си мислят, че преди 89-та година са живеели по-добре? И в абсолютно изражение, и като приходна част, и като възможности на семейния бюджет, за всичко това ще говорим във втората част на предаването. Останете с нас.